Здравейте, приятели! Аз съм Божидар Богданов и днес ни очаква много интересно ревю по две причини. Първо, тук имаме микрофон, което само по себе си е малко по-нестандартен продукт. И втората причина е, че някой от вас ще може да го спечели. Така че не пропускайте следващите минути, ще е много интересно. Дайте да го отворим, да видим как са го приготвили за нас. Ето, това е стойката за микрофона, която си е доста тежичка, което означава, че е здрава. И това е самият микрофон, като под него са ни изпратили ето тези книжки. Освен книжките, имаме ето това велкро, което е много удобно за кейбъл менеджмент. И тук най-отдолу виждаме двете кабелчета, които сега ще ги разопаковам и ще ви ги покажа отблизо. Ето ги самите кабелчета отблизо, като тук много предвидливо са ни написали за какво са. Ето виждаме, че това е кабелчето за микрофона, което е с Type-C. И следващото кабелче, което пише, че е за RGB подсветката на стойката, което означава, че има RGB, така че сега ще я пуснем да светне. Разбира се, преди някой да си помислил, че лаптопа идва в комплекта, това е моят личен лаптоп, който съм донесъл, за да можем да тестваме микрофона. Разбира се, знаете, че маковете нямат стандартни USB-та, така че ще ползвам ето този хъб, като започвам да разопаковам кабелчетата, за да можем да свържем всичко. Нещо много интересно преди да свържем кабелите. Много ми харесва, че начинът на монтаж не е чрез някакви болтове, чрез пестягания, а просто можем да поставим микрофона и да го наместим много, много лесно. Като преди това, разбира се, ще свържа самият микрофон. И вижте колко лесно можем да го поставим. Дайте да видим сега, ако свържаме стойката, дали ще светне. Добре, имаме и RGB-то. Малко ще подредя кабелите, за да не са така на топка. И ще го тестваме. Та, след като разчистих, да си дойдем на думата за микрофона. Това е Screamer X, един много як модел на Cougar. Общо взето има много добър дизайн и е много лесен за използване. Както сами видяхте, го свързахме набързо с USB-тата, без външна аудиокарта, така че той е много удобен за работа, много лесно може да си го сетнете. Подходящ е както за подкасти, така и за войсовери, ако се занимавате с видеообработка. Подходящ е дори за записи на музикални инструменти, на вокали, така че един микрофон, който предлага почти всичко. В общи линии можем да го категоризираме като отличен избор за създатели на съдържание. Добре, от този момент нататък всъщност съм свързал микрофона и записваме от него, така че всичко, което ще чуете до края на това ревю, е през него и смятам, че в следващите няколко минути ще може да придобиете реална представа как звучи, било то в реално време или на VoiceOver. Супер яко тук е, че имаме интегрирани 360 градусови капсули с висока точност, които улавят ясен, мек и неутрален звук. Нещо, което много ми допада, е, че има доста различни пикъп апликации, като например. Един от важните режими, разбира се, е кардиоид, който хваща основно отпред. Той е подходящ за подкасти, за стриминг, така че той ограничава всичкият шум, който е отстрани, отзад и може да се съсредоточите да говорите изцяло отпред на микрофона. Следващият режим е Shotgun, като той е доста подобен на предишният, с малкото изключение, че хваща малко и отзад. Това го прави изключително подходящ за VoiceOver, за солов подкаст, като тук е препоръчително да използвате и една много готина функционалност на микрофона, а именно Noise Reduction, за който имаме Switch ето тук отдолу. Ето сега пуснах Noise Reduction. Не знам дали чувате разликата, тъй като все пак снимаме в студио и тук е доста добре обезшумено, но е препоръчително, ако използвате Shotgun режима, да сте включили Noise Reduction. Следващия пикъп също е много интересен и бих казал полезен. Той се нарича Bidirectional, или най-просто казано, той хваща отпред и отзад, което е изключително подходящо за интервюта, за вокални дуети, които пеят едновременно, например, също така за запис на музикални инструменти, но важното е да помните, че хваща отпред и отзад. Следващия пикъп е Omnidirectional и той е изключително важен.
при него. Микрофонът хваща от всички страни, така че той е подходящ за конференции, подходящ е отново за запис на инструменти и като цяло всякакви сценарии, в които имате нужда звукът да се записва от всички страни. Добре, дайте да разгледаме сега какви са всъщност възможностите за контролиране на целия процес, какво имаме тук физически, като е много важно да започна с това, че имаме възможност за мониторинг. Така че най-просто казано, можем да свържем слушалки, можем да чуваме гласа си докато се записваме, можем да си пуснем дори музика, която да чуваме, така че ако всъщност пеем, да можем да чуваме отдолу музиката, което е супер полезно. Ето обаче още един сценарий, в който това може да се окаже много полезно. В момента снимаме видео за YouTube, и ако имахме само USB кабела, това означаваше, че трябва да запиша аудиото на компютъра, след това да го синхронизирам с това от камерата и по този начин живота ми щеше да бъде много сложен. Вместо това аз съм пуснал кабел към камерата и по този начин всъщност си синхронизирам аудиото в реално време, което е супер удобно. Като цяло микрофона е проектиран така, че да има максимален noise reduction и убиране на излишните вибрации, но както вече споменах, имаме и бутон, който включва NR режим и чрез него, записвайки вокали например, микрофона хваща основно гласа и филтрира звука от околната среда, като основната дистанция, която препоръчват за записи е около 15 сантиметра, но аз ви насърчавам да експериментирате с това и да видите как звучи най-добре при вас. Вече всички видяхте RGB подсветката отдолу, като е важно да спомена, че ето тук отстрани имаме Switch, с който можем да я контролираме, има различни режими, като разбира се можем и да изключим подсветката от там. И това обаче е единственото досадно нещо, което на мен лично не ми допада, че трябва да премина през всички режими, докато успея да изключа подсветката. Да, можете и просто да дръпнете кабела, но щеше да е готино да има лесен начин просто да я спра. Ето че стигаме и до основните контроли отпред, като виждате сами, че имаме възможност да контролираме гейна, можем да превключваме между различните режими на пикапите, както и да регулираме колко да са усилени слушалките. Остават две неща по контролите, като важно е да споменем големият мют бутон тук отгоре, така че всъщност ако искате да мютнете бързо е много интуитивно. Нека да ви покажа. Както виждате, мютнах звука и сега вече отново можете да ме чувате. Като единственото нещо, което остана, е да споменем, че има високоскоростен USB Type-A порт, който може да използвате било то за слушалки, които са с USB, или дори като зарядно. Нека да ви кажа какви са и физическите характеристики все пак. Те са 100 на 75 на 193 мм без стойката и тежи около 310 грама. Отново без стойката. С нея е малко по-обемен и разбира се по-тежък. За всеки случай, ако съм пропуснал нещо, което може да ви е интересно за този микрофон, оставям линк към сайта на Cougar, където е много добре описано всичко, така че може да намерите още по-подробна информация. Но ви напомням, че някой от вас ще спечели този микрофон, така че ето как може да го направите. Влизате в сайта на RDS.BG, намирате любим продукт на марката Cougar, споделяте го в коментарите и се абонирате за канала, разбира се, ако все още не сте го направили, а крайният срок за участие в играта виждате на вашите екрани. Успех на всички и късмет!